православен календар. Февруари. Свети Порфирий, епископ Гаски. Свети Порфирий, родом от Солун, живял в 4 век. Стремейки се към подвижнически живот, той оставил богатия бащин дом и заминал за Египет, където приел монашество. След няколко години Порфирий тежко заболял и помолил един познат човек да го заведе в Йерусалим. Там той всеки ден посещавал храма Възкресение Господне и се покланял на Светия кръст, като понякога допълзявал до светите места, понеже не могъл да ходи от болки в стомаха. Впоследствие Порфирий бил ръкоположен за свещеник и му било поверено да пази скъпоценното дърво – кръста Господен. В град Газа умрял епископът и местните християни поискали нов епископ. Местният митрополит получил откровение от Бога, че трябва да бъде поставен Порфирий. Той ръководил вярно и предано малкото си паство, като извършвал с пълно усърди своето служение. Свети Порфирий управлявал Газската църква 25 години. Той умрял в 401 година. Православен календар.